Защо нашите курсисти записват на курс по Lightroom при нас? Вижте техните цели и мотиви. Аз съм Диан Недялков, един от лекторите в Photoschool и ще ви потопя в необятния свят за обработка на снимки. Изгледайте видеото до края, за да ви срещна и с забавната част от курса. Фотографията ми доставя огромна радост и удоволствие, но те спират до там, когато не мога да обработя правилно снимките. Всеки преподавател по време на курса казваше, че никога не дава необработена снимка. И аз виждам също, че колкото да е хубава, накрая трябва да се обработи. Предпочитам мен да снимат. Работя в сферата на дигиталния маркетинг. Съм се записала, за да се улесня работата. Видях как Антония Чепишева работи на Lightroom и това много ме впечатли. Имам доста още да уча за самата програма. По принцип си работя на нея, но може и много повече. Тук съм, за да разбера нещата, които не знам за Lightroom. Аз го ползвам от 2016 година. Обработката е нещо, с което за втори момент съм скарала, пък имам желание да се сдобрим. Защото всички снимки, които ми харесват, колкото и да не ми се искаше, наистина се оказва, че са обработени и имат нужда. Дори мъничко. Обичам да снимам всичко без хора. Обичам да снимам хора. Не хора. Не, да. Хора, деца и бебета. И не мога да обработвам изобщо. Не знам как да се отворя снимките в Lightroom, очаквам това да науча. Не се занимавам с фотография професионално, но смея да твърдя, че съм почти професионален пътешественик. Искам с Lightroom да започна по-бързо да обработвам снимки. Снимам от 7 клас. Четох няколко книги по фотография и видях, че нищо не знам, това е доста важно приложение. Трябва да положа основа. Защото си мисля, че знам много за Lightroom. Всъщност видях на курса художествена фотография, че много не знам и не си обработвам добре снимките. Дизайнер съм, правя интериори. Дават ми понякога снимки, които са пълен шит и трябва да ги оправя. Lightroom го знал само на икона. На Photoshop до сега сме работили. Обаче, тъй като на шефа ми му е бавно това, което правим на Photoshop, трябва да се случи на Lightroom. Работя на Photoshop толкова години и мисля, че Lightroom ще ми е по-лесно за снимки. Да, аз много спокойно го отварям, но всъщност нищо не знам и въобще не мога да обработвам снимките си. И всъщност това очаквам. Да зная как да прикривам дефектите, да наблегна на силните страни от снимката си, ако имам такива. Обичам да снимам предимно човешкото нещастие, понеже е най-неподправената емоция на лицето. На курса по Lightroom се записах поради единствената причина, че това минава за творческа работа, а при творческа работа е напълно допустимо да пиеш от сутринта, което ми е любимо. Тъмната половина нека си остане за мен. Това става.